Ако скрипецът във вашия фитнес е регулируем, свалете макарата му най-долу. А ако пък вашият скрипец е фиксиран и има само долна и горна част, съответно ще трябва да го правите на долната. Сложете наглезеника си и го закачете посредством карабинера. Това, което аз правя винаги, за да пестя време, е да си сложа едновременно и двата наглезеника, за да не ми се налага да ги сменям постоянно. Хванете се с две ръце за скрипеца и се отдалечете леко назад, след което много леко се наведете напред. Дръжте корема стегнат през цялото време. Това ще ви помогне да не се огъвате в кръста и да успеете да извършите движението само в тазобедрената става и така да натоварите дупето си. Кракът, който е на земята, може да бъде много леко свит. А кракът, с който ще извършите движението, също може да бъде леко свит. Но тук трябва да тествате и да прецените как усещате най-добре глутеуса. Може би няма да е най-добрата идея да е напълно изпънат, поне за повечето хора това не работи добре. Относно формата на изпълнение. Завъртете тялото си посока крака, с който извършвате движението, т.е. посока към кабела. Например, ако правите с десния крак, се завъртете надясно. Завъртането трябва да е около 30 градуса. Съвсем малко наклонете торса си напред. Движението на крака трябва да бъде леко диагонално, т.е. нито изцяло настрани и нито изцяло назад, а нещо по средата. Трябва, когато вършите крака напред, той да влезе и леко навътре, а когато го изнасяте назад, да отиде и леко настрани. Ето за справка как изглежда класическия глутеус кикбек и как трябва да изглежда глутеус медиус кикбек. При това упражнение целта е да се натовари главно дупето и по-скоро външната му част. Ако усещате това упражнение повече в задното бедро, може да опитате да сложите наглезеника по-нависоко. Опитайте да го позиционирате точно под или над коляното си. Или просто го сложете на максималното високо ниво за вас. Също така, ако вдигнете нагоре наглезеника, вероятно ще ви стане малко по-лесно и може би ще се наложи да използвате по-висока тежест, така че имайте това предвид. Грешки, които често се правят тук, е да не държите корема стегнат и това да води до огъване в кръста или повдигане с хълбока. Това обикновено се случва, когато се опитвате да вдигнете крака прекалено нагоре, повече от нужното и не държите корема стегнат. Друга грешка е да сте прекалено наведени, т.е. почти успоредни с пода. Това не е непременно грешка, но просто за целта на това упражнение не искаме да сте супер наведени. Все пак трябва да експериментирате с навеждането. Може да сте малко по-наведени от мен, ако усещате упражнението по-добре в дупето по този начин. Ако крака, с който извършвате движението, усещате, че се удря в земята и ви пречи, може да се качите на платформа, която ще ви позволи по-свободен ход на крака. Тук, разбира се, ви даваме няколко варианта. Вие трябва да тествате и да прецените за себе си как най-добре усещате, че натоварвате дупето.